И здравейте хора, в днешното видео ще спечелим Амбър. Както виждате, на мен ми остава 200 кредита, докато я взема. Имам доста клещчета, които не съм изпълнил. Ето тук ще взема 100 кредита и ще си я купя с джемчета. Да ви покажа акаунта ми, защото ми върнаха стария акаунт. Тук са ми мъжните герои. Имам хайперчернатия скин на Рико и не съм си го купил от шопа. Падна ми се от Мегабокс преди много време. Да видим и да започваме с видеото. С кой герои? Имам с тази квест. Добре, ще играя на Бробол. И нека да започваме. Хора, исках да спечеля Амбър в този клип и да правя някакви други неща. Ако стане нещо готино. Защото отдавна не съм с Brawl Stars. Скоро към последно време ще почна да играя повече Brawl Stars. Все пак с тази игра започнахме Brawl Stars започнахме този канал. Ако помните, първото ми видео беше как отворих Brawl Pass-а. Второто как отворих всичките стар дропове. Все пак тази игра е доста важна за канала. И трябваше да почна да играя след някога. Впрочем, отворих Legendary Star Drop преди няколко дни отворих Legendary Star Drop. И от Legendary Star Drop ми се падна... ми се падна... Не! Legendary Star Drop ми се падна... Забравих минуто, но това ще ви докажа. Като свърши играта, ние да свърши толкова силно. Абонирайте се за канала, защото скоро може да почваме и да снимаме и лайв с стримове. Защото нямаше да следва. Ви спечели. Аз не съм от тези ютубъри, където не ви показват нейни таговете. Ето вижте ми нейм тага. Ето ви QR кода. Където ме, аз приемам покани. Дай да видим. Нещо ми е бъгнало. Чакай, скрин рекордваме. Да. Горе-долу, ето сега ще ви покажа кой герой ми се падна наскоро. Честа. Ето го. Аз си купих веднага негов скин. Но днеска пак ми се падна ето този скин, но ранкет. Защото както виждате се ми е много добър ранкет. Имаме кейс. Let me show you how it's done.
че е в так. Това не бъде. My fizzle is ready to sizzle. This time. Now, come on, let me show you how it's done. Наскоро почнах много да снимам шортове с мои приятели. Впрочем, ако стигнем 1000 абоната, ще направя мърч. Има мърч шоп най-накрая. My fizzle is ready to sizzle. Show some respect. Can't do everything myself. И спечелихме. Мисля, той ще да го убия, защото е Меси. Впрочем, пишете в коментарите ви за Меси или за Роналдоста. Аз ще ви кажа, че съм за Роналдо. А вие купили ли сте си новия Brawl Pass? Защото новия Brawl Pass ще се покажа до мен. Не ме кефи чак толкова много, ама... Повечето хора ги кефи. Аз по-скоро бих си купил някой герой. Кой е фирма? My fizzle is ready to sizzle. Давай! Гол! Наравно сме. Come on, let me show you how it's done. Печелихме. Като изпълним клещовете, ще печелим Амбър. Тогава ще почна да играя с нея. Впрочем, кажете вие за Биби ли сте или сте за Едгар? Аз ще се казвам, че съм 10 пъти по-добър играч на Биби. Не се пак. Или така? Давай. Давай. Let me show you how it's done. Давай, давай, Кейса. Let me show you how it's done. Glad you ain't my kid. Oh, come on, let me show you how it's done. I got you in my sight. Yes! Sabes muy bien. Аз не съм от най-добрите играчи на Brawl Stars. Както видяхте, най-силният ви герой е на 33 ранг. Който е Спайк. Така, имам ли някой с някой друг герой квестове? Драко. Да ще играем на ранг. Да играем на ранг. Точно на Джемкрафт. Старайте пътък най-гадната карта.
Едгарда. Защо всички използват помагаческите герои, които са ти ги дали просто на 11 левел? Е така. Впрочем, първо ми легендарен герой беше не най-силния. Пускай. Да го завърна на кръвчицата. Не! Давай! Трябва да отида да ги убия. Това геройко умира, нищо, че аз го. Та Пайпър не прави нищо и на нас ни казва, че сме слаби. Какво става, бе? Това е всички лауншотка. Трябва да отида да ги убия. Не. Няма да играме на ранкет. Let me show you how it's done. Сега продължаваме на Браубъл. Ще ни стигне ли? Да, трябва да такова. Хайде сърч. Аз в момента игра от телефон, иначе на компютъра имам да сърч. Питате ли защо нямам от новите скинове? Може и да сте ме питали и преди. Аз не съм най-новите скинове в играта, почти никога не съм ги правил, след като си купувам бройка. Yes! Затова и харесвам тази игра. Изчакайте. Аз ми скоро почнах пак да играя Brawl Stars. С Едгар, Сърча скача точно преди аз да му скоча. А като съм със Сърча, обратното. Стига бе! Айде! Така, вие пишете в коментарите кой ви е любимият герой в играта. Искаме да стигнем 1000 абонати, за да правя лайв стримове и да направя мърч. Това го запомнете. Стигнем до първия плей бутон. Може да правя и награди тогава.
Не трябва, искам да прескоча удара. Този мех ще ми дава, искам да го прескоча. И сега се скоча да удара. Това е добра опаса. На лайв стримовете сигурно пак ще игра Brawl Stars. И ще таковам. Бой. Сега тук чакам някой да отиде по топката, за да скоча. Давай! Какъв молот? Айде сега. Този станал да видим и там е дошъл тук. В храста на бара. Не ми идва повече. Така. Не! То не ми позволява да излезе от тук. Впрочем, имам това пин. Не знам някой от вас дали има това. И мисия, която трябва да се съгласи 10 пъти да игра отново. Не! Девочки, сега ще се телепортира, знам. Аз съм единствения, буквално единствения човек в играта, който използва пинове. И затова съм единствения, който се е купил това. О, не! Аз си мисля, че нашия карал е с хубавия. Не трябва да изпитам, че това ще къде е да вкарая. Да, като не мога да стрелям в клещите. Ведем героя. Няма да изпълня. Аз мисля, ще изпълня другата. Няма как. Ще помогна.
така. Какво? Той стреля от там и е дошло. Това видяхте ли го? Моят герой се телепортна. Така ли ще играем? Мортар. Та игра бъде добре. Не, това беше смешно. Видяхте ли как точно бибито си пусна хайперчарджа и нашия го уби. Айде. А някой от вас има ли Legendary скин? Което да се дали безплатно. Не! Сега правя с засада. Он не иска да го убие, защото си беше пуснал ултимейта, щеше да се прави да ги пречи. Както казах. В крайни случаи правя това, когато съм пред изнервяне. А и все пак съм довигал, няма да се изнервям. Искам възможност да бъде своя герой. Проще ми този ми се пада от Legendary Star Drop. Което е... Падна ми се Legendary герой и Mythic герой от два раза. Буквално ден след ден. Айде. Let's just play again. Yes! Yes! Ако някой не е макс на Нита, просто не е играч в Толстас. Казвам ви го. Нита принципно трябва да е максната. За да се играе на всички модове. Добре. Даже и на джемпер.
питате ме защо не си отпуснах, когато трябваше да играя на джемка. Хайде! Yeah. Yes. Това е много важен момент. Това тук. И за 3 джема си продава. Запойки да събирам. Разбира се, че задади. Тук ще събирам за Squeak. И така. Да апдейтваме, да. До седми ще апдейтваме. Така, хора, това е видеото за днес. Дано да ви е изкефило, защото, често казано, аз доста се постарах, за да взема Амбър. Мъча се от няколко дни да стигна до това. Значи, абонирайте се за канала с камбанката, за да ме следвате всеки ден. Лайкнете видеото ми и до следващия път. До следващия път.